3 милиона лева печалба с Lucky Six от FBET. Тегленията в новата лото игра на FBET са на всеки 5 минути, а печалбите впечатляващи. В Lucky Six можеш да избереш твоите 6 любими числа измежду всички 48, а ние ще изтеглим 35 от тях. Колкото по-напред са твоите избрани, толкова по-голяма ще бъде печалбата ти. Ти избираш дали да играеш с 6 числа или ще използваш система с повече възможности. Можеш да избираш и от нашите специални залози. Първо число под или над 24,5 сума от изтеглените първи 5 числа. Цвят на първата топка, четно или нечетно, ще бъде първото изтеглено число. А нашите бонус топки могат да ти донесат и големия джакпот от 3 милиона лева. Още сега на fbet.com ние те очакваме, за да сбъднем твоите мечти. Възможност за бързи пари и още по-бързи тегления на печалби.